Бай Петко прибирника. Бай Петко, браве! Ма като ти казах да дойдеш да докараш 10 агнита данък за годината, го накараш ги, бай Петко. Браво, бай Петко, момент да ги преброя сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, бай Петко, браво, значи 9, 10, чакай бе, 9, май ги объркай, бе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бай Петко, ми те са 9, бе. 9 но каза 9 агнита да докара, а ние 9 агнита. Да, ама те не трябва да са 9, бай Петко, а трябва да са 10. 10, да, 10. 10, де, ама те не са 10. 10. Ама те са 9, бе. 9. Ама, бай Петко, гледай сега, ти имаш данък за годината да докараш 10 агнита. 10, да. Така пък ти си докарал 9. 9. 9, ама не става с 10. Трябва да са 10. 10, де. Абе, бай Петко, бе, ти трябва да докараш 10 агнита. 10, но каза 10 и 10 докара ми. Ама те не са 10, бе, бай Петко, те са 9, бе. Ама 9, де. Ама кой го намери този, бе, ко повтаряш с мен като папагал, бе? Слушай сега, я елат тук 9 човека. Я се наредят всички. Фанят всички по едно агни. Гледай сега, бай Петко, 9 човека фана по едно агни, аз съм 10-тия, за мен няма агни. Защо за мен няма агни, бай Петко? Па ти за курли ме държете си не фанати едно агне, те ме дадат.